Здравейте, приятели! Казвам се Красимира Трифонова и в днешното видео ще говорим на една доста често срещана тема сред мъжете, именно какво да правят, когато тя се е дистанцирала, когато са се разделили с своята приятелка. Всъщност това е така една доста наболяла тема и това е един често задаван въпрос от моите клиенти, така че бих искала да направя това видео в помощ на много от мъжете, които се намират и в момента в такава ситуация. Този въпрос наистина е задаван доста често. Какво да правя? Искам да бъда отново с нея, искам да си я върна. Много е болезнено, не мога без нея, не си представям живота си без нея и така нататък. Истината е, че да, наистина за по-голямата част от мъжете това е една много трудна ситуация, особено когато обичат своята партньорка, но нещата между тях не вървят. Така че надявам се това видео да е в помощ на много от вас, които се намират в такава ситуация. Има едно такова правило, това е като закон на метафизиката, дори чистия физичен закон е такъв, че колкото повече упражняваме натиск върху нещо, толкова по-голямо става съпротивлението. Може да пренесем това в метафизиката и в една такава ситуация, защото ще си кажете какво общо има този закон, какво ще има физиката с една такава ситуация. Ами има много общо, защото колкото повече чисто мисловно, емоционално, вие мислите за някой, толкова повече този човек се отдръпва у вас, защото интуитивно жените усещат вашето състояние, това вие в каква позиция се намирате в момента след вашата раздяла или когато сте скарани и има голямо напрежение и дистанция в момента между вас. Така че нещото, което може да изглежда много просто на думи, но много от вас ще кажат, то изобщо не е така. Истината е, че наистина, когато започнете да правите това нещо, ще видите, че този закон работи по този начин. Колкото повече вие мислите за жената, която харесвате, която искате да си върнете, с която искате да бъдете, толкова повече вашата енергия, вашият фокус отива към нея. Когато вие давате вашата енергия в мисли за нея, в това дали ще се върне, дали ще бъдем отново заедно, какво трябва да подобря в себе си, какво да направя, за да не си тръгва тя повече от мен и така нататък, толкова повече вие давате вашата сила, вие давате тази енергия на нея. Какво се случва в момента, в който вие си вземете обратно тази енергия и я насочите към вас? Към това какво ви се случва в живота, какви цели искате да постигнете, какво може да направите всъщност вие с тази енергия, която в момента давате в мисли за нея и това какво ще се случи. В момента, в който пренасочите енергията и си я вземете обратно, в момента, в който се фокусирате върху себе си, в момента, в който започнете да мислите за това какво вие може да направите, за да стане вашия живот по-хубав, в това какво вие може да си поставите в момента като цел, за да направите живота си наистина по-прекрасен, по-смислен и наистина да допринесете и да направите така, че вие да се чувствате по-добре със себе си в собствения си живот. Колкото повече насочвате фокуса върху себе си, колкото повече си вземате тази енергия обратно, вие всъщност си връщате силата. Всеки от нас има сила, има енергия и ние съответно понякога не осъзнаваме как даваме тази енергия на другите хора. Чрез това, като прекалено много се фокусираме върху даден човек, върху дадена ситуация и сме прекалено така привързани към това какво ще се случи. В момента, в който ние просто пуснем тази ситуация, оставим нещата по естествен начин да се случат, като се фокусираме върху себе си и си вземем тази енергия обратно към нас, именно в този момент ние ставаме силни и ние ставаме притегателни за другите хора. Т.е. другият човек иска да дойде към нас, защото той тя в случая, започва да усеща дистанцията, започва да усеща нашата енергия, че ние отново сме си я върнали, че ние отново сме силни. Чисто интуитивно се усеща това разстояние и съответно жената, за която вие толкова много сте мислили преди и върху която вие сте дал целия си фокус, започва да усеща това, че вие сте се дистанцирали, че сте продължили с живота си, че за вас е важно какво се случва във вашия живот, то тогава тя ще започне да идва към вас. Тоест, отново се връщам към този закон на физиката, вече няма да го има чисто енергийно този натиск върху нея. Съответно, съпротивлението ще изчезне и тя ще дойде към вас.
ако съответно тя не ви потърси, ако не дойде към вас, ако не иска да бъде с вас, това наистина ще освободи пространство за по-хубаво нещо в живота ви. Това наистина означава, че така трябва да се случи, защото ако този човек не осъзнае, не преоцени кой сте вие в нейния живот, наистина вие нямате нужда от това. Вие имате нужда от някой, който ще ви оцени за това, което сте, който ще има нужда от вас в живота си и който съответно ще ви потърси отново. И съответно, ако това не стане, не страдате, наистина освобождавате пространство за нещо по-хубаво, което трябва да влезе в живота ви. Надявам се да намирате това видео за полезно. Ако това е така, споделете го и на вашата Facebook страница, за да достигне то до повече мъже. Последвайте ме на официалната ми Facebook страница Красимира Трифонова Коуч за други подобни видеа. Там на Messenger може да си запазите и час за индивидуална онлайн консултация с мен.